Здравейте, казвам се Сергей Сергиев и ще ви разкажа една тема за това как изкуственият интелект да ще помогне на бизнеса ви. Основната ми идея е не толкова да ви обединя, колкото да ви разкажа какво, докъде се е случвало с изкуствения интелект. Определено нивото ще бъде едно това да ви запозная какви са последните иновации, които са случили и това как ние си представяме изкуствения интелект. След това евентуално ще разкажа и къде той може да бъде приложен и как се прилага с представяне на един конкретен пример. Определено ще бъде интересно и нека да започнем. Как изкуственият интелект ще помогне на бизнеса ви? Кой съм аз? Това реално съм. Аз съм човек, който се занимава над 15 години с математика, статистика, data science, изкуствен интелект, machine learning. Общо взето те са тези основните думи, които стоят отцари за обединяващото нещо Data Science. Аз съм един от основателите на Data Science Society, което стартира преди вече 10 години. Това е общност от хора, които от различни области, но имайки познания в работа с данни, успяват да работят заедно, да колаборират и да споделят. Също така и съм основател на бранда или на компанията, която е така както сме се позиционирали дигитално, ShopUp. Това, което имам като опит, над 50 проекта в различни области, банкинг, телеком, ритейл и e-commerce, който ми е от последните 5-6 години. Също така съм и лектор в различни конференции, които ме канят в България и извън България. Допълнително съм ментор в Софийския и в техническия. Също така участвам в жури борда на два от AI конгресите в Берлин и в Виена. Точно така. Като с две думи, аз съм човек, който се занимава основно с Data Science, прилагам различни модели в посока на различни сектори, в които работим. Сега това, което винаги е било, това са различните клиенти, с които сме работили, като почнем от e-commerce, retail, SaaS, медиа, във всичките области, като и сме имали клиенти от Щатите, Канада, Англия и тук от региона, в България. Това, което първата стъпка или първата част от презентацията е да се опитам да ви разкажа какво е изкуствен интелект и това да се опитам да бъде на един много по-разбираем език. Определено няма да говоря някакви високопарни неща, ще се опитам да ви представя изкуствен интелект, както аз успявам да го разкажа на дъщеря ми, като правя връзка с една приказка за цар Друздробрат, където кралицата на мравките успява да свърши нещо за няколко часа, да съберат разсипаното просо от нивите в 10 чувала и това те успяват да го направят за часове, като реално това, което показва и което аз обичам да правя връзка е, че мравката, когато се каже и много ясно дефинирана е на задача, тя постепенно се научава и става много добра в това, което прави. Поради това, че може да се клонира, резултатите са много добри, защото нормално един човек може и той да почне да събира семена, но няма да бъде толкова ефективно, ще му трябват месеци, години, за да постигне същите резултати. И затова аз обичам да казвам, че изкуственият интелект това е нещо като нещо маничко, което можем да го научим. И то съответно можем да му даваме обратна връзка за това дали се справя или не се справя добре. И аналогията с мравката е много, много, много добра. Може би тук като първо за нашата мравка, коя ние смятаме или много други хора, които смятат, че е първата стъпка, това е през 1957 година, когато се създава първия неврон. Това, което е в нашия мозък, невроните, които са, начина по който те работят, като с тогавашната архитектура и сами машини, първият неврон е изглеждал по такъв начин. Като пример, сегашният ChatGPT работи с няколко милиарда неврона, т.е. може да си представите, ако това трябваше да се направи,
все някъде щеше нещо да се счупи, нещо да се скъса или съответните връзки, начините по които се учат. Затова от 57 до 80-90 години, поради забавянето на хардуер, поради невъзможност това да бъде направено, невронните мрежи са услужливо забравени и не използвани в света на хората, занимаващи се с данни. Но това, което става и почва да се развива с течение на времето, е така наречените мравки. Те, нашите мравки, не стоят. Постоянно се учат, идват нови неща, върху които да експериментират. Докато първата голяма стъпка, това е когато побеждаваме Каспаров с модела Deep Blue. Това, което се случва е, Каспаров е победен от компютър на IBM. Определено тогава не можем да кажем, че се използват сегашните нива на изкуствен интелект. Смята се, че много правила и ограничения са били използвани, чисто като код, чисто девелопърски код, и има много човешки труд върху това да се направи, но се смята, че за една от така наречените човешки игри, шаха, това е първата индикация, че изкуственият интелект или мравката започва да става все по-добра в нещата, които правим. Постепенно след това следват години за използване на невронни мрежи, тяхното навлизане и подобряване, докато последните, след 2010 е голям бум за невронни мрежи, също така софтуерно и хардуерно системите позволяват да се оптимизират такива неща. Имаме голямо развитие там. И също така един от по-различните на невронните мрежи подходи, това е с Reinforcement Learning, при който той много наподобява начина, по който учим ние или децата както учат. Даваме някаква рамка, ограничения и те почват да играят. И съответно, когато те се представят добре, ние ги награждаваме, а когато направят нещо грешно, им се караме или ги наказваме. По подобен начин, така наречения Reinforcement Learning, е една от най-популярните игри в света, Go, която основно се играе в Азия. Смята се, че има няколко милиарда играчи за нея. Успява един модел на проекта на Google DeepMind, който разработва модел AlphaGo, успява да победи през 2016 шампиона Ли Седол. Ли Седол, който е смятан за императора, за най-силния играч на Go до сега. Той бива победен, като за съжаление няколко години след това той се отказва да играе Go. Нали, точно във връзка с това, че сега, каква е причината, никой не знае, но идеята е, че чисто изкуственият интелект започва да става вече много по-добър и успява в игри, в които имат няколко, следващия ход може да има няколко десетки милиона вариации. Това е доста сложна игра. Хората в Азия го сравняват това с изкуство, казват, че дори всяка игра тя не може да бъде повторена и буквално са като картини, всяка една от тях. Следващото ниво е нашите мравки започват да стават по-добри в така наречен StarCraft. Нали, при нея по-различното е, че тя е позиционна игра. Нали, в нея има карта, има развитие на отделни раси. Нали, механиката е много по-различна, но отново базиран на този Reinforcement Learning има модел, който успява да победи Мана, е един от шампионите в тази игра. Тогавашните шампиони през 2019 и мисля, че успява да победят и още едни, с което ясно показва, че в нещата, които ние много добре правим, мравките могат да почнат да ни заместват или могат да се почнат да се справят много по-добре. Другото е текста. Тези мравки почнаха да се пишат много по-добре от нас. Първото през 2018 са така наречените първите трансформери, които излязоха като подход. Тогава някъде OpenAI направи първия модел GPT-3, който даваше възможност да напишем едно изречение или поредица от думи и той да напише постове, статии, всякакви други неща, като определено той тогава си ги доизмисляше, но в последствие ChatGPT видяхме колко се доразви, след като беше научен с всички данни,
до които имаме достъп, дигитални данни и реално започна да дава много адекватни отговори на запитване. И стана едно такова развитие, което определено виждаме, че мравките пишат доста добре. Но това не е само най-важното. Другото е тази картина. Тази картина отново е генерирана от изкуствен интелект и тя печели състезания на художници, мисля, че в Нью Йорк или в Калифорния, не съм сигурен къде, но тя реално печели награда за художници. Самата гилдия е срещу, се надава един вой върху това дали това е нормално, дали трябва да го подкрепят, като тук самата картина е генерирана от Midjourney, сайта Midjourney, където след като зададете необходимия промпт, тя генерира съответни изображения. Другото е, и много ясно виждаме, че вече почват да рисуват и то много добре. Също така мравките могат и да генерират различни изображения, да лъжат в тая посока. Нали, последния пейпер, т.е. не знам дали е последен, но реално от началото на годината IBM показаха с нови научни публикации как изкуственият интелект може двама ресърчери да реално да бъдат Анджелина Джоли или Брад Пит или пък Мона Лиза. Това така наречения Generative AI. Друга посока, която е много близка тук до мъжката аудитория е, всички знаем в Катар, световното, на последното световно, имаше камери, които успяваха да следят отделните крайници на играчите. Предимството му беше много ясно за самите рефери. Извинявайте, това да знаят къде, какъв крайник, нали, какъв е фаул, дали има фаул, дали няма фаул, дали има засада и други такива положения с не много ясна идея, като тук може да се навлезе в повече детайли. Също така това, което е за изкуствения интелект, той може да се развива в различни области. Нали, общо взето, може би тук ще бъде интересно, ако това ви посее семето на любопитството и почнете да разглеждате и да четете в различни посоки. Има в ДНК-то, в ниво ДНК, комбиниране на ДНК, изграждане на различни лекарства, различни медикаменти. Предполагам, може да се използва и за комбинация за различни съставки, за създаването на отделни козметични продукти. Но това има дори изкуствен интелект започна да се използва и в разпознаването на звуците, примерно китовете, които се говорят, или делфините. Определено областите са различни и необятни. Това, което аз съм се опитал до някъде да причупя тези приложения, които са фокусирани върху вашия домен в асоциацията, в която се занимавате, и то свързано с търговия, производство и нали, продажби. Сега едни от областите, които са очевидни, аз много обичам да разделям, че изкуственият интелект той може да помогне в две посоки. Едното е чисто оперативно, с един набор от хора как да бъдем по-ефективни и да изграждаме повече блага, повече ресурси, повече продукти. И другата посока, която е чисто как да продаваме по-добре. С едни пари, с едни продукти, да сме по-ефективни и да достигаме до повече клиенти и повече пазари. Когато ги разграничим тези двете, нали, може би тук беше хубаво да ги разделя, но са отделни области. Едното е персонализирането, което е свързано с тази част, хората, клиентите, ползвателите. Това да имаме по-адекватен и персонализиран подход към тях. Това до някъде влиза чат-ботовите и виртуални асистенти, т.е. комуникацията с тях може да бъде заменена, като в случая може нивото на това, което хората участват, да бъде намален. Чисто оперативно, използването на чат-ботови и виртуални асистенти може да се освободи време за хората да се фокусират върху нещо друго, защото те ще могат да обслужват повече клиенти. Другото е чисто пак оптимизационно за ценообразуването. Тук нещата, представете си, че има множество данни. Имаме данни от различни сайтове, различни конкуренти, имаме какво е поведението в Google Ads, Facebook Ads, нови трендове, какви са настроенията,
и това да дава възможност да се изчисли каква е стойността на дадения стойността, но не като цена, а стойността, която тя дава на клиента. И това по някакъв начин да може адекватно да се ценообразува. Следващото е маркетинг и реклама. Къде и как да сме по-ефективни, как да автоматизираме и къде изкуственият интелект може да замени някои решения, които да направят по-добри резултати. Следващото е управление на инвентара. Това пак може би отива в тази посока за оперативната част. Тук идеята е как с по-малко пари да държим оптимални нива на инвентар, които като достигаме до повече клиенти, т.е. идеята е да нямаме оверсток и андерсток, а също така да можем да управляваме и добре адекватно самата мрежа с доставчици и с наличности и с клиенти. Това е много интересна част, нали? Не случайно пример, който ще разкажа е свързан в тази част. Сега другото е гласово търсене и активиране с глас търговски асистенти. Това е вече, които имат мобилни апликации или пък ако има отделни такива апликации, които успяват да си говорят с вашите клиенти, да събират информация за тях, да го превръщат в текст, после текста да има отделен чат, който да отговаря и този текст след това да бъде върнат като звук. Това може да бъде с мобилна апликация, с различни хардуерни неща, които да бъдат. Виждали сте по някой път има така наречените консултанти, които стоят като едни роботи и помагат. Следващото е автоматизация на обработка и обработка на поръчките. Това е, значи тук за разлика от модели, тук вече имаме и чисто хардуерно представяне. Това говорим за едни складове, които се обслужват и работят роботи вътре, които успяват да оптимизират къде, какви продукти да бъдат поставени, с оглед на това тези, които са много оборотни да са достъпни и близо, а тези, които не са толкова да са по-далече, и съответно роботи, които се грижат за обслужването на отделните поръчки, за асемблирането, за събирането им. Но може би последно, което е за анализ на настроенията и социалните медии. Това е много важно, според мен, винаги да сме в крак с последните тенденции, с новости, които излизат, с това какво харесват нашите клиенти, какво спират да харесват, какви продукти или какви атрибути почват да им харесват. Това е важна част и има доста различни приложения, които работят в тази посока. Определено има и множество други области, които може би съм изпуснал, но тук идеята ми беше да ви дам един поглед върху това, върху какво може да мислите или какво в момента се случва. Определено има посоки, това, което аз съм видял за изкуствения интелект е, че най-работи това, което дадения бизнес вижда като сравнително добре разработен процес, нещо, което правят добре. Ясни са какви са стъпките в него и той може да бъде до някъде автоматизиран и сравните решения не са прекалено сложни. Тогава много лесно се случват подобряванията. Другото е чисто неща, които са свързани с тяхните крайни клиенти и кастомизации. Определено тук е хубаво до някъде да и помощта на такива като нас, нали, дали сме ние или някои други, които познават какво изкуственият интелект може да направи и лесно могат да управляват процеса по дефиниране на отделни области, върху които дадения бизнес да се фокусира и да почне да работи върху него. Това, което сме забелязали, че изкуственият интелект той се развива и навлиза последните 10 години, затова определено той тепърва ще навлиза и ще се подобрява. Определено много ваши конкуренти вече го ползват. Затова е хубаво да се мисли в тая посока. Относно примера, който ще ви разкажа, той е тясно свързан вече тук в една друга ниша, това е оптимизиране на инвентара с решението ShopUp. Какво е важно за инвентара? Това са продуктите. Значи, тук аз много обичам продуктите, че имаме много информация за тях. Имаме текстуална част, т.е. спецификация, специфика, понякога имаме ревюта, понякога обратната връзка е
посещения, обороти, нали, всякакви такива неща. Имаме изображения, как изглеждат, как биват позиционирани. Нали, когато са в ритейл е един тип информация, когато е в e-commerce имаме много повече информация, когато използваме дигиталните канали, чисто точките, които са. Тоест, представете си за една продажба, която в ERP-то е просто един ред, в дигиталния свят достига до около 10-15 хиляди точки. Нали, чисто от Google Ads, Facebook Ads, самия сайт и всякакви такива неща, което ако се използва изкуствен интелект, той може да бъде много по-адекватен взимането на тези решения. Това, което ние виждаме, че когато използваме дигиталните данни, така наречения дигитален близнак, ние успяваме да съберем всичките данни от самата фуния, като почнем от Google Ads, Facebook Ads, от рекламата, поведението в сайта и поведението в магазините, самите продажби, като допълнително добавяме и външни данни, които могат да бъдат време, могат да бъдат цени на конкуренти или някакви други репорти, които ползвате, които са външни. Добавяйки всички тези данни, ние имайки познанието за това, лесно можем да моделираме различни процеси. Един от процесите, върху който сме стъпили, това е да прогнозираме какво би било търсенето. Познавайки какво е търсенето до сега, чисто исторически. Прогнозирайки го него, значи ние можем да го прогнозираме както за съществуващи продукти, така и за изцяло нови продукти, понеже самите продукти те имат свои текстуална обосновка, специфики, атрибути, които много са сходни. Преминаваме към следващото, когато оптимизираме инвентара. Нали, ако е производство, това какви суровини, кога, какво да произведе. Ако е свързано с търговия, кога какви неща да купи и от кой. Нали, знаейки всякакви ограничения, които са свързани с отделните доставчици, времето за доставка, нали, спецификите региони, така наречения lead time или време за доставка. И накрая най-важното според мен е да автоматизираме или полуавтоматизираме процеса. Това, което е важно, че имаме по-детайлни данни, фокусираме върху поведението на отделните продукти, използваме модели, бидейки Data Scientist, използваме модели, които са приложими за конкретния клиент и съответно изграждаме стратегия, която е за оптимизиране на инвентара. Това, което сме видяли, какви са ползите е първо намаляваме инвентара, второ увеличаваме продажбите и трето намаляваме брака. Това, това как се случва, това е с пълна или частична автоматизация. Това как работи, идва следващия логичен въпрос, който наши клиенти са ми задавали. Това е много просто. Идеята е, че на дневна база ние събираме данните от тези дигитални платформи, т.е. Google Ads, Facebook Ads, различните платформи за комуникация с SMS, с имейли, информацията от дадения сайт, съответно информацията от продажбите от магазините, наличности от складовете, комуникацията и работа с различните доставчици, или така наречените или логистика. Когато ги обединим, които в повечето случаи са в едно ERP, добавим и външните данни, успяваме да направим анализ на тези данни. Само да ви дам пример за един от нашите клиенти, търговеца, който според мен бяха много иновативни, трябваше да гледа 6 различни аналитични тула. Първото беше от ERP-то, т.е. от самите продажби. След това трябваше да гледа от ERP-то на ниво локации, които бяха правили някакво друго приложение. Следващото беше да види какво е поведението в сайта, защото това му даваше някаква ясна индикация какво се търси, какво се харесва, т.е. Google Analytics. След това от продажбите Google Ads, Facebook Ads и накрая влизаше и гледаше самото поведение за различни имейл кампании, когато правяха, но те му бяха като ориентир. Казвам, че тогава, нали, той би трябвало да има пълна картинка. Представете си, ние всички тези неща ги обединяваме, даваме ги на мравката, която се занимава за форкастинг, за предсказание, и тя изготвя модел, който модел може да бъде за изцяло нови продукти или за стари продукти. Базирано на това, когато знаем какво би било търсене, правим
така нареченото планиране на инвентара, знаейки ограниченията и виждайки какви са ограниченията за съответните доставчици, за тяхното време, честота на поръчка, време за доставка, това дори правим и тяхен профил, колко са рискови и колко не. След това гледаме самите продукти, какво е минималната бройка, която може да се поръча, кога да се поръча, при какви нива, наличности в съответните складове или съответните магазини, тяхната агрегация или транспортиране. И след това се автоматизира. Това нормално, базирано на клиенти, които сме видяли, е този репорт или тези препоръки, които даваме накрая от кои продукти, кога да се поръча и къде, да се случва на седмична или на месечна база. Имаме клиент, които са на месечна. Основната концепция тук е, че искаме да хармонизираме поръчките към доставчиците и това е едно много ясно съобщение. Тогава вече почвате да работите по-ясно. Сега, напълно сме наясно, че има други така наречени адхок поръчки, които могат да минат през цялото време, но нашата основна цел е да намалим времето, което прекарват търговците, търговските директори, байерите, в това да покрият целият асортимент. На нас не е ясно, че има едни 15-20% според Парето, които ви носят основния волюм, и там хората прекарват много време от него и реално искаме тези 80% ние да им подпомогнем да са ефективни в това. Като дори само да кажа за един от нашите клиенти, имахме над 30% продукти, които бяха мъртви, които реално не бяха продавани последните 3-4 години. Такива индикации подпомагат това да подобрим планирането и инвентарните наличности. Това са нашите клиенти, Velomasters или Sportmasters е бранда, Marpex и Mveco, с които работим и почнахме работа реално. Проектите, тук проекти, които са отдолу, е реално това да ви дам картинка колко различни проекти с различни сектори сме работили, за да можем да натрупаме увереността, знанието, капацитета и уменията, които имаме, за да приложим това в работа на нашите нови потенциални клиенти. С това искам да приключа това е малко тема, която аз много обичам, но искам да приключа относно оптимизирането на инвентара. Определено, ако ви е нещо интересно, сме отворени за разговор. Но това, което е най-важното за самата презентация е реално да ви покажа какво е изкуствен интелект, как той се развива във времето, какъв е еквивалентът, на който ние го правим и реално това, че изкуственият интелект е нещо, което се развива, но важното е, че последните 3 години той буквално стъпката е огромна, той се развива експоненциално. С това смятаме, че е важно и се радваме на възможността, че асоциацията ни покани да ви разкаже малко повече, да посеем семето или доза съмнение или любопитството, което е за да може да се замисли върху това дали изкуственият интелект и доколко той би ви помогнал. Ние вярваме, че от тук нататък за всеки един бизнес е важно да бъде използван. Вече е важно колко и как, защото когато говорим за глобални пазари, конкуренцията е огромна и според нас развитието е в тази посока. Да се надяваме, че ви е било интересно, любопитно. Ако имате някакви въпроси, чуденки или каквито и да е, свържете се с нас в сайта или ми пишете, или ми звънете. Ще се радвам да помогнем. И това е. Благодаря ви много. Успешен ден и успехи с изкуствения интелект. Довиждане!